всеки ден да го кажа, що да юр. И тук стои по цял ден, тъй бе? Да. Той на ръцете си стои. На ръцете си. На ръцете си стои. Да. Сега ще го видите тук близко какво прави, чудеса прави. Ужас. С 3 години стоене тук, просто е уникален. Я чуя да го замира. Че да не е четвърти ние горе, долу в едно положение. Той нали ви сам за горе, аз не съм ни горе. Покажи какво ми направи. Колко време сте тук? Лек си. Лек си, ама си почувам. Сега ще го видя. Колкото му е приятел. Лек пак си. Ама си. Браво. Може с това, пробва ли? Thank you.
само се качиш в душата, че се раждаш.